чистото. Днес ще разгледаме емоционалната интелигентност като основен фактор за успеха. Терминът емоционална интелигентност съществува още от времето, в което хората са разбрали, че хората с по-ниско IQ имат така добри успехи, както тези с по-високо такова. Всичко това се дължи на емоционалната интелигентност. Ролята на емоционалната интелигентност и на IQ върху личностното развитие е огромна. Виждаме, че IQ е видимата част, но пък емоционалната интелигентност е основата на нашето емоционално и личностно развитие. Следователно, IQ, емоционалната интелигентност е способност да достигнеш целите с средата си. Поведението, способностите, както и убежденията, също така и ценностите формират цялата емоционална интелигентност, а това създава баланс между разума и сърцето. Следователно, човекът с ниска емоционална интелигентност и човекът с висока такава притежават много различни качества един от друг. Човекът с ниска емоционална интелигентност е агресивен, нагъл, егоист, пасивен, също така се конфронтира, критикува, говори високо, разсеян и безотговорен, не изслушва околните, сменя настроението си, придирчив е, сърдлив и натив, не се извинява, не прощава и има смелостта да завижда. Докато човекът с високо емоционална интелигентност е асертивен, което означава, че е съдържаващ се и уважаващ околните. Решителен, волеви и издръжлив, ентусиазиращ и раздаващ се, чаровен и харизматичен, убедителен и въздействащ, държи на думата си и отговорен, последователен е, умее да се радва на чужите успехи и да прощава, добър слушател е и не на последно място е изключително емпатичен. Затова емоционалните умения за изграждане на емоционална интелигентност е изключително важни, а те са съвкупност от самопознание, също така самоконтрол, както и мотивация и емпатия. Всичко това заедно сформира социалната интелигентност. Нека започнем с емоционалното самосъзнаване. То включва разпознаване и разбиване на собствените ни цели. След което емоциите са преживявания, възникващи в даден момент. Те биват радост, както и любов, страх и тревожност, раздразненост и гняв, тъга, също отвращение, изненада, а и презрение. Емоционалното ни изразяване зависи изключително много и от нашия самоконтрол. Той се състои от поведението ни, както и от желанието за самоконтрол, от емоциите ни. Или самоконтролът е способността да управлявате и контролирате собственото си емоционално състояние чрез открито изразяване на чувствата, вербално или невербално. Една от най-трудните емоции за контролиране е гневът. Гневът е начин да накарате другите да платят за вашия собствен дисбаланс. Невербалните послания на тялото издават нашите емоции. Скръстените крака показват антисоциална позиция или нежелание за комуникация. Скръстените ръце също са знак на такава, както и на раздразнителност. Докато пръстът насочен надолу е желание за властолюбие и контрол на ситуацията. Позитивните невербални послания обаче могат да изиграят огромна роля в нашите отношения с хората и да ни принесат изключително много благо. Те са отворената поза, визуалния контакт и усмивката естествено. Емпатията е най-важното качество за емоционалната ни интелигентност. Тя се състои от любов, както и от насърчаване, също така разбиране, грижа и свързване. Всичко това създава комуникацията, която е изключително важна за нас. Емпатията признава и разбиране, преценка на това как се чувстват другите около нас. Социалната интелигентност е формирана от комплекс комуникативни умения, IT култура на приемане и ползване на информация, честност в отношенията,
анализ на ситуацията, лидерски умения, както и въздействие върху другите и работа в екип, позитивно гражданско отношение, изразяване на собствено мнение, екологично отношение към природата, музикална култура и изкуство, етично отношение и сдържаност в социалните мрежи, съобразяване с чуждото мнение. Две са основните комуникативни умения. Умението за слушане и умението за говорене. Умението за слушане е формирано от зрителен контакт, както от перифразиране и задаване на въпроси. Докато умението за говорене се състои от едва 7% думите, които ние казваме, 38% от тона на нашия глас и 55% от езика на тялото. Уважаеми дами и господа, дадох ви важна информация за емоционалната интелигентност. За да добиете такава, на вас са ви нужни мотивация, воля и целеустременост към съответната. Благодаря ви за вниманието.